Господин министър, вчера казахте, че заставате зад генерал Петров. Категорично. Как? Прав, седнал. Вие как държите? Подскажете ми. На този конкретен въпрос не бях. Ко нещо дава Пловдив на българщината? Гордея с образованието си. Куйович, Муйович, Уйович, всеки, който завършва на тази сакрална сричка, да излезе и да каже: моите отношения с Иван, Стоян, Петров и Драган са такива. Вашата кръвожадност не ме въодушевява. Има хора, които не знаят защо им служи горния завършик на тялото, но ние не сме сред тях. В това число бивши служители. Как горе-долу, за да придава завършен вид и понякога да не нарушава баланса на движението.